Ако търсиш как да накараш момиче да те хареса, ще видиш, че някои казват, че трябва да имаш мускулесто тяло, други твърдят, че трябва да имаш пари, а трети, че трябва да научиш как да съблазняваш. Но когато погледнем реалността, повечето хора, които са в сериозни отношения и привличат момичета, нямат нито едно от тези неща. Причината е, че привличането на жени е много лесно и по-лесно, отколкото си мислиш. Всичко, което трябва да направиш, е да забравиш за тези повърхностни съвети и да се върнеш към основните принципи на привличането. Ще те водя стъпка по стъпка и ще ти обясня всичко, което ти е нужно да знаеш как да накараш, което и да е момиче да те желае, независимо коя е тя. Когато бях в университета, като всяко друго момче, се опитвах да свалям момичета и да печеля вниманието им, но всичките ми опити свършваха с провал, докато един приятел не ми даде една книга. Прочетох я за седмица и когато я завърших, почувствах, че мъглата се е вдигнала от очите ми. Повярвай ми, привличането на жени е изключително лесно. Всичко, което трябва да направиш, е да научиш тази формула и да я приложиш. Моля те, слушай ме внимателно, защото ще променя живота ти. Успехът с жените е състояние на ума и нищо повече, защото това, което имаш в главата си, ще се отрази в действията ти. Затова, когато мнозинство от мъжете дори не чувстват, че заслужават компанията на привлекателна жена, те не получават нищо. Най-важното нещо, което трябва да запомниш, е, че тя усеща какво чувстваш ти. Жените никога няма да те оценяват според външния ти вид, думите ти или колко пари имаш. Те винаги ще те оценяват според това какъв човек си. Чувствата циркулират в теб, а това, което чувстваш, ще се отрази на личността ти. Затова, когато си нервен, имаш много голям шанс да бъдеш отхвърлен, защото момичето усеща, че не си достатъчно уверен в себе си. Но ако подхождаш с увереност, спокойствие и релаксация, тя ще реагира много по-позитивно. Трябва да покажеш, че се смяташ за мъж, който естествено привлича жените. Нашият герой днес е точно такъв тип. Опитваш се да спечелиш момиче, като угодиш на всяка нейна прищявка, но не го слагай на пиедестал, все едно е бъдещата ти съпруга. Ако забележиш, че казваш неща, които не трябва, или се стараеш прекалено да направиш впечатление, вероятно се опитваш да скриеш вътрешното си чувство на недостатъчност. Точно това скрито недоволство те кара да се стараеш изключително много, за да впечатлиш момичето. Най-добрият начин да я впечатлиш всъщност е да не се опитваш да я впечатляваш. Когато правиш голямо шоу, за да привлечеш вниманието й, тя няма да реагира добре. Впечатляващо е, че в момента, в който спреш да търсиш нейното одобрение, точно тогава тя наистина ще бъде впечатлена. Чудиш се защо? Защото е виждала толкова много мъже, които се опитват да я спечелят, че когато някой не го прави, това привлича вниманието й. Ето два примера. Ситуация 1. Момче. Здравейте, мога ли да ви почерпя едно питие? Момиче. Добре съм, благодаря. Момче. Без думи. Ситуация 2. Момче. Хей, кое е най-доброто питие тук? Момичето. Това е еди коя си напитка. Момчето. Страхотно, искам да си купя едно. Забелязвате ли разликата? Вторият подход получава по-силна реакция, защото това не е ясен опит за сваляне. Момчето не се опитва да я спечели. Повечето жени са свикнали мъжете да се опитват да ги впечатлят, така че когато се натъкнат на нещо неочаквано, това им привлича вниманието. Търсенето на одобрение е дълбоко вкоренено в нашето самоусещане и самочувствие. Това е история, която се развива в главата ти, свързана с това как възприемаш себе си. Мъжете, които постоянно търсят одобрение, често имат проблеми с ниско самочувствие, предавайки собствената си сила в замяна на приемане или валидиране от жените. Това предполага, че имат дълбок страх от загуба на момичето още преди да е започнал диалога. В резултат на това той се ангажира с всякакви действия, които биха могли да предотвратят потенциалното отхвърляне. Такъв мъж често не е сигурен в целесъобразността на действията си. Подтиква го да търси потвърждение от жената, само за да потвърди, че е на прав път. По същество това е умственото пътуване, което търсещият одобрение предприема, след като види привлекателна жена. Следва силен интерес към нея, тя е поразително красива, надявам се всичко да се развие добре. Този начин на мислене го кара да се старае твърде много, жертвайки собствената си сила за измамно одобрение. Но какво влияние оказва това върху жената? Ето един бегъл поглед в мислите й.
Господи, той наистина дърпа всички спирки, за да привлече вниманието ми. И все пак, той е невъзбуждащ. Кога ще свърши тази нощ? В момента, в който жената усети, че жадувате за нейното одобрение, тя може да загуби интерес почти веднага. Имайте предвид, че привличането не е превключвател, който тя може съзнателно да откаже. Отчаяната нужда от одобрение е основен възпиращ фактор. Докато търсите нейното одобрение, тя е малко вероятно да прояви истински интерес към вас. Мъжете, които без усилие привличат жени, не се обвързват с резултата. Представете си следното. Приближавате се до жена и бивате отрязани, или още по-лошо, бивате отрязан пред приятелите си. Как ще се почувствате? За много хора няма нищо по-лошо от това да ги отрежат. Въпреки това, тези, които превъзхождат в привличането на жени, разбират, че отхвърлянето е незначително. Това е само част от пейзажа на запознанствата и те не се смущават от реакцията на жената. Тяхната основна грижа е да се насладят на преживяването и нищо повече. Помислете за тези два сценария. Хей, как е? Момиче. Разкарай се, идиот. Мъж. О, съжалявам. И той си тръгва. Момчето казва: Хей, как е? Момиче. Разкарай се, идиот. Момчето. О, изглежда, че имаш труден ден. Майка ми ме предупреди за ядосани птици. Страх ме е. Чао! И така. Кой мислите, че се забавляваше повече? Тук няма конкуренция. Когато не ви пука за резултата, вие не се тревожите за отговора на момичето. Вашият фокус остава да извлечете максимума от всяка среща. Една тенденция сред мъжете, която ме дразни, е склонността да губят всякакво чувство за контрол при вида на привлекателна жена. Не мога да разбера защо една жена трябва да получава допълнителни точки само за външния си вид. Физическата привлекателност е нещо, за което тя не е задължително да работи, така че защо да я поставяте на божествен пиедестал? Когато започнете да се държите по обичайния начин около привлекателна жена, вие сте обречени да объркате и съсипете нещата. Ако обаче избягвате да правите екстравагантност само въз основа на външния й вид и се случи интригуващ феномен, например, представете си сценарий, който мъж влиза в разговор с зашеметяваща жена. Мъж. Приятелят ми вярва, че е трудно да се натъкнеш на умни жени. Жена. Защо мисли така? Мъж. И аз споделям същото убеждение. Искам да кажа, че красотата е доста често срещано явление в днешно време, но повечето красиви жени не го забелязват. Как жената възприема това? Тя не е свикнала с подобни реакции и мислите й може да са от рода на «Чакай, той да не намеква, че не съм достатъчно красива за него. Какво им е на умните жени, та трудно се намират? Да не би да се правя на глупачка». И точно тогава тя започва да търси твоето потвърждение, след като не си я предал лесно, както би направил средностатистическият мъж с привлекателна жена. Сега, тя ще се стреми да ви докаже, че е ценна, защото косвено е била подведена да повярва, че може и да не се справи. Това веднага ви категоризира като онзи различен и уникален мъж, към който една жена би проявила истински интерес. По същество става дума за разбирането, че колкото и поразително красива да е една жена, с правилния подход към привличането, всяка жена може да бъде запленена. Представете си, че сте мъж, който знае как да привлича жените. Вие не бързате да се ожените, а избирате жените, с които се срещате, вместо да ги привличате. Представете си следната ситуация. Вие сте в ресторант и си поръчвате пилешка супа. Сервитьорът казва: «Съжалявам, но днес нямаме пилешка супа». Вместо това си поръчваш зеленчукова супа, но и нея нямат. Питаш какво имат тогава. Сервитьорът отговаря: «Имаме само доматена супа». Настаняваш се и си поръчваш доматена супа. Виждаш ли какво се е случило там? Искаше пилешка супа, но си доволен и на доматена, защото е това, което е на разположение. Това, което е трябвало да направиш, е да потърсиш друг ресторант, който има това, което наистина желаеш. Много мъже правят същото с жените си. Те имат представа за идеалната жена, с която биха искали да бъдат, но когато се сблъскат с реалността и видят, че идеалната им жена изглежда недостижима, те започват да се отказват. Мъжът, който наистина разбира от привличане, никога не се отказва. Той винаги се стреми към най-доброто и избира жените, с които наистина иска да се среща. Не просто приема всяка жена, той има високи стандарти и се придържа към тях. Стойностният мъж поставя принципите си над всичко останало.
Дори жената, с която е, той не се страхува да отстъпи, ако принципите му бъдат нарушени. Да речем, че водите разгорещен разговор с приятелката си и тя ви заплашва да ви напусне. Какво ще направите? Средностатистическият мъж веднага ще се извини, притеснен, че я е разстроил. Може дори да направи неща, които не иска, или да се съгласи на неща, с които всъщност не е съгласен, само тя да не го напусне. Стойностният човек реагира по различен начин. Жената казва: «Ще те оставя». Отговорът му беше: «Изглежда, че така или иначе не сме много съвместими. Мартин може да е по-подходящ за теб». След това спокойно си тръгва. Стойностният човек не прави компромис с принципите си. Той знае, че има много други възможности. Уверен е в стойността си и не се страхува да стои сам. Често пренебрегваме нещата, които ни идват твърде лесно. Има значителна разлика в стойността, която придаваме на нещата, дадени ни без усилие, и нещата, към които се стремим трудно да ги получим. Същият принцип важи и за връзките. Жените са склонни да ценят мъжете. Те трябва да положат усилия за разбиране. Когато не реагирате като средностатистическия мъж, тя започва да мисли, че трябва да има нещо специално във вас. Ето защо е отрешаващо значение да се научите как да накарате жената да се стреми към вашето внимание. Не бъдете отворена книга, която тя може да прочете наведнъж. Една от стратегиите включва показване на интерес, а след това бързо показване на незаинтересованост. Например, средностатистическият мъж може просто да я похвали: «Хей, ти си наистина красива». След това щеше да изчака реакцията й и тя вероятно щеше да го види просто като поредния мъж. Но един мъж с висока оценка би могъл да каже нещо от рода на: «Ти си красива, разбира се, но не съм убеден, че ще се разбираме. Изглеждаш ми като твърде взискателна за мен. Виждаш ли разликата?» Второто изявление ще предизвика силна емоционална реакция. Тя ще се учуди. Каза, че съм красива, но защо не смята, че ще се разбираме? Този човек е различен, трябва да разбера повече за него. Така че, когато една жена трябва да работи за вашето внимание, тя става невероятно любопитна за вас, защото не се страхувате да я предизвикате. Често срещана грешка, която много мъже правят, е да променят поведението или начина си на живот, за да се приведат в съответствие с предпочитанията на жената, с която са. Това обикновено проистича от страха, че не отговаряте на нейните очаквания. Приспособяването към предпочитанията на жената може да бъде сравнено с мъртва риба в потока. Нямате контрол върху това къде отивате и в крайна сметка, когато тя реши да сложи край на нещата, вие оставате без никакъв контрол. Променяйки живота си, за да съответства на нейния, вие изпращате послание, че гледате на нея като на по-висша ценност и вие трябва да се промените, за да съответствате на тази ценност. В крайна сметка не трябва да променяте кой сте, само за да накарате жената да се чувства спокойна. Истината е проста. Ако тя не оценява определени аспекти от теб, тя не те заслужава. И ако тя не може да те приеме такъв какъвто си, тогава тя е тази, която трябва да се промени. Не е нужно да променяш нищо, за да задоволиш нейните нужди. Но ако тя иска да бъде с теб, тя определено трябва да се адаптира към твоята реалност. Не забравяйте, че човек с висока стойност не е прекалено загрижен за мнението или преценките на другите. Той оформя собствената си реалност и следва собствения си път. Мъжът с висока стойност разбира, че няма недостиг на привлекателни жени. Той не се фокусира върху една жена, влагайки всичките си надежди в нея. Ако една жена го отхвърли, той знае, че има много други възможности. Вижда изобилието, а не оскъдността, когато става въпрос за жени. И ето я. Неразказаната психологическа игра, за да изравните играта си за запознанства. Това не е просто съвет, това е промяна в мисленето. Както винаги, не забравяйте да приложите тези стратегии в действие, защото теорията без практика е безсмислена. Ние бяхме Любовно гуру и благодарим за гледането и не забравяйте да се абонирате за още реалистични видеа. Ще се видим в следващото видео.